говорим. Да, значи вътре има място, всичко, посуда си носим, всичко. Да, и те като вземат едно пилискаване. Да. И с апаратите. И с апаратите. Само да е хубаво време. Да, само да е хубаво времето. Well, as long as the weather is good. Yeah. And when it is not so dry that you need 6 pickaxes to dig 3 inches. Пък когато... То кога се копае по-лесно? Еми, по-малките треве сега е супер, защото в август вече става голяма трева. Сега ще помека и сега почват. Ще става с печел И суша и по-трудно. Да, сега е идеално. Но ние имаме лопати сами копаят, такива много здрави. They have really good shovels. Okay. Ще дойдем. Обещавам. So, they'll come. Добре. Yeah, they must just call. Thank you. Thank you. Ти ще отчао всичко добро и до скоро. Yeah, it's been very good to meet you. Чао. And Чао. Поздрави на Свиленград. когато вие, when you are passing, Когато минавате, Да. call me and I will put the kettle on. Аз си взимал съм и неговия телефон, ще се разберем по-лесно. they have my phone number, so they'll call me. Even if they are just shopping in Turnover, they are welcome Дори to само да coffee. минавате е така на пазар. Да, непременно ще се обадим. But yeah, when they They'll definitely call. I look forward to it. Чао, чао.